Нека подготвим заедно една мини коледна кутия с 6 продукта за една сладка 6-годишна госпожица в бежевата гама по поръчка на майка й. Нека видим и какви продукти са се паднали. Първият е четка за коса. Избираме тази с капибарата, любима за децата. Вторият продукт е несесер. Слагаме този пухкав спаети несесер. Третият продукт е сенки. Избираме тези течни сенки с брокат. Четвъртият продукт е балсам за устни и слагаме този на българската марка Gift с аромат на шоколад. Следващият продукт е козметична лента. И шестият задължителен продукт са пухкави ушанки в бежев цвят. Като подарък добавяме балсам за устни. Слагаме парфюм за аромат, коледно стикерче, захарно бастунче и картичка с пожелание. Кутията ни е готова. Благодарим за доверието!